Когато си готов, може да се настаниш в удобна за теб позиция, да изправиш гърба, нежно да затвориш своите очи и лека по лека да задълбочиш дъха. Нека всяко издишване те заземява повече и повече тук и сега. Усети как всичко, което се е случвало преди тази медитация, губи своя смисъл, както и всичко, което предстои да се случи след нея. Това е твоето време, в което да се свържеш с силата вътре в теб и навсякъде около теб. Насочи дланите си нагоре към небето и усети как през тях навлиза чиста, свежа енергия, идваща от космоса, с намерението да пречисти всяка твоя клетка, да я обнови, и да я подготви за навлизане в пълно доверие. Наблюдавай как пръстите на ръцете ти започват лека по лека да преминават в друга вибрационна честота. Сякаш енергията леко гаделичка и изсмуква всяка негативна частичка, останала по тях. Лека по лека енергията преминава нагоре през китките, лактите, стига чак до раменете и нежно се влива в твоя торс. Преминава към гърдите, дробовете, ребрата, слиза надолу към стомаха, червата. Преминава през гръбнака, прешлен по прешлен, нежно го обгръща. И сега забележи как ръцете ти и торсът са напълно обновени и пречистени. Забележи как енергията започва нежно да слиза надолу през седалищните мускули, бедрата, коленете, пръстците, глезените и ходилата. Всяка малка клетка преминава в ново състояние. Енергията засмуква всичко, което не ти служи, и всичко, което волно или неволно е полепнало по теб. И сега наблюдавай как тази енергия преминава нагоре през врата, като нежно се задържа около гърлената ти чакра, като прочиствам всяка изказана или неизказана дума.
освобождава оковите около гърлото. И нежно преминава нагоре през брадичката, бузите, носа, клепачите, ушите, обгръща задната част на главата ти, успокоява и обновява челото, мозъка, като прочиства всички мисли, всичко, което не резонира на вибрацията на любовта, щастието, спокойствието, доверието. И сега забележи как същата тази енергия, която вече пое товарът, от който ти нямаш нужда, излиза през короната ти чакра и в спираловидна форма се отправя към космоса, там откъдето е дошла, за да може онова, което вече не ти служи, да бъде пречистено и обновено, напълно трансформирано. И сега забележи как, бидейки в това състояние на хармония и спокойствие, сякаш усещаш зад гърба ти една голяма подкрепяща ръка, която нежно обгръща цялото ти тяло, а ти спокойно можеш да се отпуснеш в прегръдките на Вселената. Вселената пази твоят гръб. Вдишай дълбоко и издишай с въздишка и напълно отпусни своето тяло. Сега си в прегръдките на Вселената, на този всевиждащ, вечно обичащ разум, който изпитва само единствено любов към теб. Усети как сърчицето ти се отваря и отпуска, сякаш си дойде на мястото. Всички тревоги, недоизмислени казуси в живота ти ще се разрешат по най-добрият възможен начин за теб. Единственото, което ти трябва да направиш, е да се довериш и да оставиш Вселената да нареди обстоятелствата така, както е най-добре за теб. Мислено си кажи: аз се отпускам и съм в пълно доверие. Вселената знае по-добре от мен кое е най-доброто, което може да се случи. Освобождавам контрола, пускам юздите
и се доверявам. Помни, че ти виждаш само едно малко парченце от целият пъзъл. И когато се взираш в него, често пъти си мислиш, че знаеш как трябва да се наредят обстоятелствата или какво точно трябва да се случи. Но Вселената вижда цялата картинка и тя знае кое е по-добре за теб в този момент. Когато си отпуснат и в доверие, позволяваш на този всевиждащ разум да подреди нещата по най-благоприятният начин. И дори да преминеш през определени предизвикателства или по-трудни моменти, знай, че накрая винаги всичко се нарежда идеално за теб. Повтори след мен. Винаги всичко се нарежда идеално за мен. Усети как тези думи навлизат във всяка твоя клетка и една огромна вълна на спокойствие, на удовлетворение, на отпуснатост и доверие облива твоето тяло. Ти си отпуснат в прегръдките на Вселената и знаеш, че всичко ще се нареди точно така, както трябва. Няма нужда от твоята намеса или от твоята съпротива. Дори в началото нещата да ти се струват неблагоприятни или сякаш е можело да бъде по-различно, си припомни, че ти не знаеш какво те очаква или кои са уроците, които трябва да научиш в този момент, за да достигнеш до по-добрата своя версия. Колкото по-отпуснат си, колкото по-малко съпротива вкарваш, толкова повече позволяваш на Вселената да ти даде онова, за което дори не си и мечтал. Дишай дълбоко и издишай това спокойствие и удовлетворение. Сложи двете длани на сърдечния център. Нежно се усмихни и отново повтори думите. Аз съм в пълно доверие. Вселената пази моят гръб. Пускам юздите на контрола и оставям всевиждащият разум да нареди обстоятелствата по най-добрият начин.
Аз съм в доверие. Усети колко по-хубаво е да си отпуснат, да чувстваш спокойствие, и да знаеш, че имаш цялата подкрепа на Вселената. Тя те обича и иска най-доброто за теб. От теб се иска само да се отпуснеш и да я оставиш да действа. Напомни си за това усещане на доверие през целия ден и когато отново усетиш, че контролът в теб се надига, бързо се връщай в това пространство на спокойствие и на отпуснатост. Лека по лека реалността ще ти покаже колко по-добре е да бъдеш в спокойствие и в доверие. Дишай дълбоко и издишай. Може да останеш в това усещане колкото искаш. Ако се чувстваш готов да продължиш с твоя ден, може нежно да отвориш очи и да продължиш напред с това силно усещане във всяка твоя клетка. Тялото ти е пречистено, обновено и заредено с доверие.